Това е един специален пациент, Стефи. Специален е първо, защото е изключително микрочихуахуа, е на малко над 2 години. И другото, което е по-съществено, което прави по-специален, че това ще е третата операция, т.е. ние имаме история с нея. В момента, за съжаление, има дископатия, т.е. притискане в шийната област хронична, която при определено положение на врата много я боли и да почва да пищи. И тя е толкова деликатна, че се получава много силна вокализация, много голям стрес вкъщи. Така че по всякакъв начин се опитвахме да не я оперираме, лекува се консервативно от известно време, обаче просто не минава и ще се наложи да се оперира. Операцията е рутинна, техническата част е ясна, именно притискана от диска, който е изпаднал, който трябва да се отстрани. Евентуално двата нестабилни прешни трябва да се стабилизират. Когато тя беше на около 1 година, страдаше от едно много често състояние атлантоаксиална нестабилност на първите два прешлена. Просто много характерно за тях, при което прешните са подвижни и изисква фиксация. Това е много специфична и сложна техника и тя се възстанови повече чудесно, беше сигурно килограми 200 и гонеше като рекорд най-дребния пациент, който оперирахме. Възстанови се супер, после имаше инцидент и си счупи, за съжаление, бедрото. И това беше предизвикателство за големината на имплантите, които да използваме. Обаче успя да се възстанови достатъчно добре и сега нов проблем, но се надявам да го решим по същия начин успешно. Когато беше съвсем мъничка, се появиха проблеми с вратлето, с много силно пищене, с ограничение на движенията. Естествено, започнахме да търсим решение. Общо взето всички клиники в София бяха обиколени и перспективата беше, че Стефи трябва да бъде приспана. Никой не даваше повече от 10% шанс за възстановяване. И така попаднахме на доктор Златинов. Естествено, не знаехме нищо за клиниката, нито за екипа тук, но сред среща така вдъхнаха един огромен оптимизъм. И точно така и стана, доколкото разбирам, така операцията е една от най-сложните, предвид нейните миниатюрни размери. И Стефи на практика много бързо се възстанови след тази сложна операция на вратлето. Започна да води един пълноценен живот. Тя е доста енергично куче и се стигна до счупването на крачето. Там вече въобще не правихме опити да търсим други клиники по никакъв начин и директно се насочихме насам. Винаги сме посрещнати изключително дружелюбно, приятелски. Хора, които си вършат професията от сърце, личи си любовта към животните. Ето и сега, това е третия път, когато идваме за интервенция сериозна. Никога не сме се замислили да търсим други клиники, други лекари, други консултации. Както миналия път ще е процедурата, сега ще изчакаме малко да се отпусне и да е спокойно при вас. Взимаме я, ще сложим абокат, ще задълбочим през абоката, ще интубираме, операционната ще поддържаме на изофуран и кислород. Като приключим с хирургията, правим си контролните рентгенови снимки, чакаме да върне гълтателния рефлекс и тогава ви се обаждаме да ви кажем, че всичко е наред. Аз съм спокойна, че всичко ще е наред. Надявам се и аз така. Първо направихме компютърна томография, т.е. скенер. Първото нещо беше да проверим, ето това е зоната на предишната операция. Скенера не беше достатъчно показателен какъв е проблема. По-късно направихме контрастна миелограма. И също този контраст, който е инжектиран, визуализира по-добре гръбначен мозък и тук открихме един динамичен проблем при вдигане на главата. Екстензия се вижда по вдигане на контраст. Така че днес ще се ручим в декомпресията, при премахване на притискането. Един толкова малък пациент наистина е предизвикателство за нас, анестезиолозите. Всичко трябва да се случва от една страна доста бързо и доста внимателно. Може да видите още в началото на хирургията, това, което при тях повечето пъти е проблем, е ниската температура. Друг потенциален проблем пред нас е кръвното налягане. Всичко е наред. Очакваме доктор Златинов бързо да се включи.
стана Стефи? Мина сравнително гладко и доста добре. Доста сложна стабилизация. На практика изисква множество импланти, които много тънък в момента да не попаднат в гръбначен канал. Нещата изглеждат доста добре и сега се надяваме на добро възстановяване. Как и сега, Стефи? Добре ли се чувства? Стефи добре се чувства. Започна да има желание да върви, да си играе. Да, малко по малко да си възвръща старите навици. Всеки ден се възвръща нещо ново.